Здравейте, дами и господа! Казвам се Валерия и аз съм маркетинг специалист в Freedom24 България. Всеки ден нашите седа специалисти получават въпроси относно данъци на акции, облигации и всичките финансови инструменти. Затова тук при нас гост Елена Шопова. Това е счетоводител и данъчен консултант с опит повече от 20 години. Тя е управител на счетоводна компания Plumley Finance. Здравейте, Елена! Здравейте! Добре, първи въпрос от нашите клиенти. Какво трябва да знае всеки инвеститор в България за данъците през 2026 година и какво точно дължи на държавата? Това, което трябва да знае всеки инвеститор, това е, че независимо от това формира ли печалба през 2026 година или не я формира, човекът трябва да подаде данъчна декларация, в която посочва инвестиции, които притежава в акции и ако формира печалба, зависи от това къде се формира печалба. Това е европейски пазар за инвестиции или извън Европейския съюз. Ставката на данъка ще бъде или 10%, това е за външните пазари, или 0% от европейските пазари. Тоест информация е, че ако търгуват европейски инструменти и CF акции няма значение, тогава има нулева ставка за данъци, нали? Не е съвсем така, защото европейските инструменти могат да бъдат продавани и в американската борса. Тогава ние дължиме 10% данък. Ако те са търгувани и на европейския пазар, европейски ETF и на европейския пазар, тогава ние дължиме 0. Ето това е доста важно за вас, нашите клиенти, защото често питате за европейски инструменти. С това имате възможност да избегнете малко данъци, ако търгувате европейски инструменти, които можете да питате вашия личния менеджер да ви изпрати целият списък с тези инструменти, които можете да търгувате, които са интересни и съответно с тях ще има нулева ставка. Благодаря. Следващия въпрос, който доста често задават нашите клиенти. Кои инвестиции задължително трябва да се декларират в данъчна декларация, а кои не? Значи това, което ние задължително трябва с вас да декларираме в данъчна декларация, това е притежаване на акции, които вие сте закупили през Freedom24 или друг брокер, и задължително да декларираме получената печалба от разпореждане с тези инвестиции. Добре, също така получихме наскоро информация за това, че в България има нулева ставка за европейски ETF и инструменти. Дали е така, защото нашите клиенти доста често инвестират с европейски инструменти и съответно искат да знаят повече за това. А кога и как се подава данъчна декларация и какъв е крайният срок? Данъчната декларация се подава от 10 януари до 30 април 2027 година, ако говорим за 26-та. Това е срока, началото 10 януари, края 30 април. Обаче, ако искате да спестите 5% от данъка, можете да подадете данъчна декларация до 31 март 2027 година. И второто условие, вие не трябва да дължите на държава никакви данъци и осигуровки. Дори и глоба за неправилно паркиране или шофиране. Ето това е доста добре, че има такива промоции, да ги наречем така. А какво става при закъснение, примерно, ако инвеститор забрави изобщо за тази декларация? Ако инвеститорът забрави да подаде данъчна декларация, съжалявам, обаче ви очаква глоба. Глоба за неподадена декларация на днешна дата още в закона пише в лева 500 лева. Демек в евровата равностойност, колко там ще излезе. И за съжаление това е, когато го хванат, задължително ще го глобят и ще го накарат да подаде декларация, така или иначе. И ако формира печалбата в тая декларация, ще плати, за съжаление, освен глобата, и лихва, което ще се натрупа върху печалбата. Ето за това внимавайте, по-добре да получите отстъпка, отколкото глоба и лихва.
А как се декларират доходи от инвестиции в чужбина, примерно САЩ, и как да избегнем двойно облагане? Първо искам тук да допълня, за да е отговор по-правилен, че в нашата платформа Freedom24 всеки инвеститор попълва една форма, в която подписвате, че не сте данъчно задължено лице в САЩ и съответно в платформата да покажете, че не сте задължени да плащате двойно облагане на данъците. Когато подавате данъчна декларация тук в България и имате доходи, които сте получили, например, от САЩ, например, дивиденд. Обикновено дивидендите се облагат в източника, където се изплащат. Това означава, че в САЩ бил удържан данък дивиденд. За да подадете правилно декларация тук, вие трябва да получите бележка от платеца на дивиденд, че данъкът е удържан. И тая бележка трябва да бъде качена заедно с данъчната декларация в системата на НАП и този данък, който е бил удържан в САЩ, трябва да го посочите тук като обикновен данъчен кредит и намалявате данък дивиденд тук в България, ако той, например, по-малък или по-висок. Тогава, може би, и няма и да доплащате данъци тук в България. Но това задължително трябва да бъде подкрепено с документ. От опит казвам, че когато портфелът ви е доста голям и дивидендите идват от най-различни държави, най-различни платци на такива дивиденди, това е много сложна ситуация. И човекът просто в един момент се отчаива да събере всички тези бележки. Какво предприемат обикновено хора, които получават така дивиденди от няколко източника? Те обикновено просто прижалват тези данъци, които са платени в чужбина и плащат тук данък 5% върху този дивиденд. Благодаря. Дано отговорихме на всичките вашите въпроси, защото наистина ги получаваме почти всеки ден. Също така контакти на Елена ще ги оставим в описанието под видео, както и, разбира се, контакти на менеджери, на които можете да пишете от Freedom24. Благодаря много, Елена, за това, че сте дошли и отговорихте на всичките въпроси на нашите клиенти и до нови срещи! Благодаря за поканата.